Опа, еве го Меси. Дупли пас, нарез. Айде. Айде, дрибли, айде Меси. Айде, Стойчето. Айде! Стойчето. Ти кажа бе, брат. Ти кажа, ти шо мислиш? Сега ще таблица, чекаме аз. Се бързай, кай се бързай. Таблица, не утакмица, 1-0. Прати гол не се направи. Прати гол. Опа, стъче! Те дрибна са болна. Серия. Оди! Не! Това! Да, защото оставяхам. Ovo je gol. Poštojem. Ajde. Trčem. Moraš meni da se jedinje? Kako je dinješ? Kako je dinješ? Gladan smo da smo više od gladan si. Sve život si gladan. Kako ste primili čovjek? Sve život si gladan. Ajde, kontra. Kako je dinje, be? Trčem, Ne počne da se jedinje. Če vidiš ti u kalarci kad se daš? Брат, сега почна губиш, а те не почна да спориш. Да пане гладен не може да трча. Това е психата. Модрич да го извадам, слабо ми трча нещо. Два пъти стопка му. Спор си много, айде, ще направиш информация. И дай води, или вземи нещо за еден, или поръчай от пица поръчай от Джапон. Пица ли сакаш? Пица. Модрич, аут. Сега те водам 3-1. Добро. Дай бе нарече пица от Джапоно, яви се. Чекай. Що чекай? Преска ти викам. Чекай, беше окаладъци. Кукавадърци. Айде бе, кукавадърци! Дай бе, не мога да се концентрирам, гладен съм. Не, аз че ти гола смех да ги даваш. Не се важи ви резултат. Чекай, поръча не се един, сварам съм мъртъв, гладен резултат не се важи. Това е нереално. Звоне. Звоне бе, брат. Звоне, води види кое. Води види, ай, таман, стисни немашко. Опа! Здраво! Вашата пица пристигна. Хвала много. Кое бе? Шо кое бе? Кое? Шо е това? Пица бе. Кай е това пица? Нарача. Кога я наръча? Телефон? Не се яви тук. Не се яви. Стойчето, ти донесеш информация и ти беше много гладен и аз ти изплесках много яко на сването. Наръчах пица онлайн. Има нова веб страна pizza.jacono.com. Дадеш онлайн, сви си наръчваш, си поръчваш, си платяш и носи във врата. Шо лафиш бе? Я стално пред телефон си наръчувам окавадъци. Де как функционира? Jacono.com. Район за изпоръка, си бираш, си отбираш пицата, трябва, идеш отбери, пишеш 2, датото си каш кавалче на B+, идеш наръчай, сите твои информации са тук, платяш и ти стига.